хора, може да ми видите на камерата, и този клип искам да го направя в чест на празника Баба Марта. Искам да честя на всички Баба Марта, честа Баба Марта на всички, да сте живи, здрави, все така щастливи, да останете всички същите манячета, само успехи в живота, дано да ви се случат хубави неща през тази нова година и да се надяваме, че новата година ще я посрещнем с такива положителни емоции отново. Реших 2016 година да е тази година, в която аз ще се върна да снимам и да стримвам. И докато стримвах и снимам, и снимам в момента, срещам прекрасни хора, които просто наистина ми харесват като характер и всичко, и на които искам да благодаря. Някои от тях също могат да гледат този клип. Искам да ви благодаря също и чрез този клип да ви благодаря. Чрез което искам да ви честя тази наистина Баба Марта, да сте окичени цялата ръка с мартинички, да сте живи и здрави, това е най-важното. Да имаме още много успехи за напреди и в YouTube канала, и в Twitch канала ми, и в Facebook евентуално и така нататък. Въобще да имаме големи успехи тук, гордо искам да го направим хубаво да стане, да не ми е като миналия път да се откажа, въпреки че там бях успял много, имах към 160 абоната и не знам, просто нещо, тръпката изчезна в мене и така вече пак ми дойде тръпката да снимам и да стримвам, и да се надявам, че моите клипчета ви харесват, хора, и стримовете също. Съжалявам за проблема, който получих докато се опитах да стримвам на Лига, тъй като нещо въобще OBS ми не можа да засече Лигата и поради тази причина не можах да я стартирам, за което не се съжалявам. И от сега нататък, хора, мисля клиповете ми да ги снимам с фейскам, тъй като така е по-хубаво. Така ще ми виждате изражението, как реагирам на нещата и евентуално ще има по-голям смях. Да се надявам, че така ще ви харесва повече. Специално заради това го правя, защото е по-хубаво като цяло да се снима и стримва с фейскам, тъй като хората да могат да видят реакцията ви на неща и така нататък. Особено е полезно, когато се играят страшни игри, защото тогава направо става страшно. Такива работи, такива цепки стават. Оле майко. И затова реших да пусна на Star Wars едно малко такова синглплеерче, в такъв смисъл мисия Survival, защото няма да правя дълъг епизод, исках просто да ви честя по този начин Баба Марта. Дано да се изкарате хубаво през този месец и не само този месец, разбира се, през цялата година и идните следващи години, да се надяваме на много положителни емоции, както казах, все пак, да няма никакви проблеми в училищен план и така нататък. И искам да ви пожелая всичко най-хубаво. Искам и да ви благодаря за това, което правите за мен, като ме радвате с това, че ми помагате в моето развитие в YouTube и в Twitch и така нататък. Наистина това го оценявам много и искам наистина да ви благодаря. Тъй като, не знам, аз в принцип това го усещам като една много любезна аудитория. И нищо, че има и хейтери, мен това не ми е проблем. Хейтерите като цяло, те си мислят така просто, това е тяхна оценка, уважавам тяхната оценка. Ако не ме харесват, не ме харесват, ако ме харесват, ме харесват, това е просто. И искам също да дам, да изкажа своите впечатления в това, че успях да направя така, че вече клиповете да са с HD резолюция на 1080p и вече няма да са само на 720, вече са на най-висока резолюция. Така че вече ще се вижда много по-ясно картината и всичко. Само клиповете малко по-бавно ще се рендърват, но това въобще за мен не е проблем, тъй като сега гледах клип, който ми показа една програма, която е просто уникална. Обаче сега забравих как се казва, мисля, че беше Smash нещо, Smash Head или... Не знам, Smash Head май беше.
Тази програма, хора, е просто уникална. Имам клип, който качих с Survival, още първи епизод. Беше 11 гигабайт, хора. 11 гигабайта клип, представете ли си какво става и след рендването даже. Обаче, после, като го вкарах в тази програма и евентуално го рендърнах и там, се оказа, че този клип стана 600 и кусури или 200 и колко мегабайта. Което беше просто изумително. Нещо 11 гигабайта с някаква тъпа програма, където ми го направи за 15 минутки. А пак този клип, дето аз го качвах, се качваше поне 5-6 часа, докато го оставих, докато тях до училище. Това нещо ще го направя на 600 мегабайта, който ще да се качи за 10 минутки в YouTube. Това като го видях направо, бях потресен, хора. Днесна тази програма е много полезна и днесна ще ми помогне много в това да качвам по-лесно клипчетата и ми запазва графиката. Това е нещо много важно, което на мен днесна ми трябва. Все пак графиката е най-важното нещо. Остана. Нали ви казах, че графиката е много важна, тъй като все пак това е, което виждате на клипа и трябва възможно по най-изяснения начин да бъде това. В такъв смисъл, че вие трябва да виждате съвсем ясно цялата картина, това е много важно за мен, тъй като все пак вие трябва да разберете какво се случва докато гледате клипа, а не да е просто някакъв размазан екран там и да не се разбира нищо. Това го знаете. Някой ми взе дроп пода. Това няма стане. Така. Трябва да пазим дроп пода, тъй като някой може да не го вземе наново. Ма и тестито няма как просто. И това е клип, в който да окажа благодарност и също така да ви честитя празника. Отделно ще има клип, в който да ви честитя и националния празник, който наближава след 2 дена. Да, в четвъртък, който е 3 марта, всички знаят какво е това. Какъв е този велик празник за България. Това е освобождението на България от турско иго. И специално за това ще направя клип, в който да ви честитя националния празник, защото това е много важно. Това, че го свързвам с YouTube, означава, че искам да го споделя с вас. Това маняк не ще да умре, бе. Не трябва да го хвърля на него. Не, нищо. Да. Извините за прекъсването, хора. Не спуснах много, имах малко прекъсване, трябва да направя. За което съжалявам, но клипът е, че ви казах, че трябва да бъде кратък от рамките на 10 минути. Тъй като аз ви честитя Баба Марта. И евентуално ви казвам какво ще правим по-нататъка. Аре, стреля някакви ракети, бе. И хора, мисля това да бъде клипа. В такъв смисъл, че аз го направих в името да ви честитя Баба Марта. И също така да кажа някои неща, които може би ще се случват на стримове, на клипове и прочее. Дано да ви харесва днескашния клип, хора. Прекарайте си един хубав ден. И ако ме подкрепите, може да се абонирате за мене и евентуално това ще наистина ще го оценя, хора. Ох, майко. И приятен ден, хора. Благодаря ви много за подкрепата до сега и ще се видим следващия клип или стрим. Довиждани, хора, може да се абонирате и честита Баба Марта.